Здравей, Благоевград, здравейте, приятели! Като се има предвид, че връчваме награда за БГ посланник, искам да кажа, че Благоевград се превърна в посолството на българската музика вече 4 години. Благодарим ви за това гостоприемство. Обичаме ви, Благоевград. БГ Радио ви обича. Благоевград обича българската музика. Благодаря ви за доверието. И ако преди 4 години започнахме с мотото "Опознай Благоевград", втората година беше "Харесвам Благоевград", третата "Обичам Благоевград", на четвъртата сме в етапа на споделената любов. И защото имаше анонс за до година, до година ни остава официално да се вречем, да се обвържем. Абсолютно. И сега е време да обявим кой получава наградата БГ посланник. Ние заедно. И наградата отива при Поли Генова. Благодаря, България! Благодаря, Благоевград! Благодаря, БГ Радио! Благодаря на всички, които продължават да ми дават любовта си. Заради това е тази прекрасна награда. Всичко това е заради вас. Благодаря ви.